И здравейте на всички, аз съм Маш66 и днес сме отново тук с един анбоксинг на телефона Xiaomi Redmi Note 7. Ето, така изглежда той. Не е имало анбоксинг от доста време, затова реших днес да направя един. Има 4000 мАч батерия, 48 мегапикселова камера, нали, и 5, и другата отзад е 5. Те са две. И днес ще го разгледаме. И така. Така, вземам се едно нощенце, съм си приготвя тука. И започваме да го отваряме. На секунда. Така. Така. Махаме опаковката. Не се вижда добре. Прибирам ножа. И отваряме. Така. Опаковката е такава матова все едно. Някаква много яка. И ето така пред вас. Го отваряме. Надявам се добре да се вижда. Махаме тази нагоре част. И какво откриваме? Да. Яко. Премахаме го и ето го и самия телефон. Тук имаме някаква кутийка, която първото нещо, което виждаме е, че имаме освен тези бележчици, имаме калъв, който е много хубаво. Ще го отворим по-бързо да го разгледам. Ето. Силикон в кълъв, вътре има някакъв грип такъв. Ето. Оставям го тук. Да не се вижда. Махаме тази горната част и ето го и самия телефон, който няма такова за да го извадим. Нищо. Ола, вижте го отзад, какво е хубав. Много фокусира. Така, имаме някаква бележчица. И ето това тук. Отпред, което е. Което ще го махнем. Слушайте звука. О, е. Много обичам този звук. Така, нека да го сложим в кълъвчето. Една секунда. Нали, ако влезе случайно, ще е страхотно. Така. Ето, оставяме да се бъде и продължаваме да видим какво има в кутията. Някакво картонче. Power брика, който е не малък. Ето Xiaomi. Както виждате, оставяме го тук. Секунда, че нещо. Добре, тръгна. Да го оставим ето тук, да не се вижда. Тук имаме кабел, който е Type-C, мисля, че. Да, Type-C. Добре. Това е супер. Само го тук. Нещо друго интересно. Ето тук имаме. Нещо. Нещо, нищо. За какво е това не мога да разберем. Няма значение. И мисля, че е това в самата кутия. Да, това е. Нищо по-специално като слушалки или нещо такова. Да проверим за втори път. Нищо. Имаме единствено, от което имаме телефона. Това Power адаптор, мисля, как се каже. Се сещам. Кабела, който е Type-C, което е хубаво. И телефона, който отзад е наистина много красив, както виждате. Какво отзад има? Dual SIM. На камерата пише нещо, ето тук горе. Да, че е 48 мегапикселова, както виждате. И така, аз няма да снимам с този телефон, този телефон не е мой, просто е при мен само за да му направя един анбоксинг. Имаме жак за слушалки.
И отдолу, нали, за звука, нали, двойни говорителчета се едно. И така няма тук да пипам нещо по-специално, просто защото, както казах, не е мой телефона. И сега просто трябва да го върна, така че е при мен само за да направя анбоксинг. Друго, имаме някакви Quickstart гайдове тук, които няма да четем. И така. Добре, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да оставите по един палец нагоре, да се абонирате за канала ми. И до следващия клип. Чао, чао!